За жителите на Дъбене традицията на коледуване е много важна. Затова по-възрастните в семействата предават обичай на децата и внуците. Пресъздадоха традицията в Буховия хан, който е част от старинния комплекс в Карлово. Ами то не може да се опише, трябва да се изживее. Усещането е космическо. Това е нещо върховно, нещо, което е така те кара да ходиш, да благославяш хората. Защото ние благославяме не само тези, които са от нашата религия, източно-православни християни, а всички хора по света. Да бъде мир, да бъде ситост, да няма глад. В Дъбене хлябът за бъдни вечер се нарича боговица. Винаги се замесва с квас, брашно и паричка. Коледарите се събират в дома на най-възрастния и пеят автентични песни. Като идем в дадена къща, ако имат мома, пеем за момата, ако имат ерген, пеем за ергена. Имаме един човек, който носи турбата, казваме му котка. Мяка носи турбата и когато изпращат вече коледарите, дават ябълки, орехи, вървистат коледарите и мяка да извести, че идват коледари. Песните, които изпълняват коледарите, са им предадени от техните предци. Обикалят се всички къщи до полунощ, когато настъпва Рождество.